Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е епизод номер 13, но не съм сигурен, но няма значение кой е епизода. Но първо искам да ви кажа нещо интересно, което, тъй като тази поредица върви малко по-бавно от очакваното, в смисъл не че кой знае колко бавно, но все пак е горе-долу бавно, вече ще бъдат по два мача на епизод, което ще изрежа естествено най-добрите моменти и мисля, че така ще бъде по-интересно за вас и по-лесно за мен. Тъй като така или иначе, когато сложи един матч става по-дълъг, отколкото по принцип очаквам, няма значение това. Един си Иван са пичове, един от тях е педерас, той си знае кое. Но, нека да се захващаме с това, първо да отворим пакета. Да видим какво ще се падне. Баси майката. Кой е Джоф Камерън, Хавиер Акино? Който в принцип не е така бавен с тия DC Pace, един безплатен пакет и снайпер, да, Олен Джорис, Халил Ходжич и Оскар Табарес ми се паднаха. Да, всичко друго общо взето в клуба. Джоф Камерън, като конкакав, мисля, че ще мога да го използвам някъде. Другите са дупликати. Я намерих моят опонент, който и той все още няма матч. Борът му е Германия и Йоахим Льов. Мой е тренер, но има хубав отбор. Виждам Карим Бензема веднага като ца Ман Навас, Огбона, Компани, Кайл Уокър. Интересен двубой ще получи. Надявам се да успеем да вземем победата. Мисля, че малко глупаво е направил с това, като е поставил Бензема като ца Ман, но все пак това е мое решение. Не знам колко ще бъде ефективен Бензема като ЦАМ. О, сега! Марко Ройс! Сам срещу вратаря Ройс! О! Ах, Ройс! Ройс! Какъв пропуск на Марко Ройс в... Хубава ситуация беше това. Трябваше да реализирам леко по... Задържах копчето, трябваше да пусна по-рано. Хубав пас! Айде, Марко! Марко Ройс сега с добро центриране, 1-0, невероятно центриране на Марко Ройс. И Найджел Деянг открия голът си сметка. Уху! Много добро центриране на Марко Ройс. И Булдога, както го наричат, мисля, че много прилича на един друг холандец, който преди беше голям футболист, Едгар Давидс. Ух! Близко бях, толкова много шансове има в това първо повреме, че направо мога да се чуде кой от всичките да ви покажа. И по много интересен начин Найджел Де Йонг успя да открие резултата. Виждате 12 удара, 7 в вратата, повече водея топката. Ще победя, но просто въпросът е с колко. Айде Ройс, трябва да направиш 2-0, разбира се. Купава грешка на неговия защитник, че успя... беше глупо от това владяване, но... Марко Ройс се възползва и защо не ми пука. Колко е глупо това владяне. Къде си тръгнал, бе, момко? What the fuck? Кво беше това, бе, майна? Така ми га зачука тая топка, че това нямаше какво да направя тука при този гол. Просто... това беше брилянтност. Просто Дембеле направи нещо много красиво. Тук хубава шпагат на Огбона, но нямаше шанс, просто искам да го видим още веднъж. О, невероятен удар. Просто Бенальо нямаше какво направи и получава жълт картон Дембеле. За това своя отиграване също. То е... Не е даже отиграване. Добре. Край на матча, 2-1 победа. Не знам защо, но не мога да си вкарам положението в някои мачове, както в ето този, който виждате, тотално го разбих. Погледнете, сега искам да видите само ударите към вратата. 11 удара във вратата и 2 гола. Какво мога да кажа? Вижте, просто... Какво да кажем? От всякъде! Просто не влизат. Нека да си отворим безплатното пакетче, който е с този един играч, за да видим какво ще се падне. Нещо да бъде, което да мога да си апгрейдна състава, защото в момента в европейския състав ми трябват хубави защитници. Танка! Лукако, който ще използвам сега в следващия двубой, за да видим какво представлява. Ето го моят следващия опонент, какво? Той ще бъде от тия, които няма най-вероятно да играят както трябва. Сканавам се
отбора му се казва Redmond Place, но не знам какво мога да плей това точно, но може да му е някакъв стартов състав всъщност, нека не преувеличавам. Защото има някои играчи, които са добри, смисъл на Одиньо, отпред има Марио Гомес, Лусяно Нарсинг, Федерико Фернандес, не знам кой е този защитник, единият е Себастиан Куатес и Филипе Луиш, Лихтенщайнер. Има просто този дефанзивния мухов е много слаб, но нека да видим, може пък играча да е добър. Руни! 1-0. Втора минута. Уейн Руни успява да открие резултата. Оу, Руни! Сега го како трябва да я вземе тази първа топка. И 2-0. Ромело Лукако в 17-та минута прави 2-0. Малко глупав гол, но в смисъл не е много красив. Но пък новото попълнение в нашия отбор. Ромело Лукако успява да реализира за 2-0 в 17-та минута. Хубав пас на Бечачкич към Ромело, който се преборва умело и прави 3-0. Забелязахте ли каква рима се получи? На някой друг може да му сполучи. Това са глупости, които ги говоря в момента. Ройс! Хетрик на Ромело Лукако. Изглежда Лукако е на перфектното място по перфектното време. Защото прави 4-0 и тук този матч почти си обезсмисля. Въпросът е колко ще вкарам. И той ще лефне най-вероятно моя опонент, тъй като вече при 4-0. Не мисля, че кой знае какво. Да. Лефтва, да честно да ви кажа, няма за какво да играе. Най-много да му бях вкарал още голове. Два мача, две победи в групата фаза. Още само един хикс мисля, че ще бъде достатъчен, за да продължим напред към фазата на директните елиминации. Но всеки случай ще искам да бъде победа. Сега да видим кой ще ни се падне от пакетчето. Бенджамин, който е с П. Майко, мила. Нека да го изпратя в клуба. Надявам се обаче, че този епизод ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. Ще се видим в следващият епизод. Чакайте само да направя контракти на някои. На някой ще дам един контракт и на... Рос! Какво правя, бе, братле? Да, надявам се, че епизодът ви е харесал. Ако искате да се близко канала ми, може да харесате фен страницата ми в YouTube, която ще бъде в Facebook, която ще бъде в описанието. Друго, няма какво да ви кажа. Пожелавам приятен ден и ще се видим в следващия епизод. Чао!